отстоявам интересите на бизнеса. А това е огромно щастие, когато успееш да победиш или когато успееш да постигнеш невъзможното някога. Провал, не обичам тази дума и не искам никога да се проваля. Философията на моята компания винаги е била една – да осигурява блага, тъй като ние произвеждаме минерали, произвеждаме метали, произвеждаме електроенергия, зелено, хотели – всичко това е свързано с доброто на хората. Компанията работят над 4000 човека. Всеки един се чувства уважен, получава си на време заплатата, осигурен е, чувства се спокоен за бъдещето си. Второто, което е изключително важно, е да се мисли и за природата, за екологията. Особено при нас минната дейност, ако не мислим за екологията и за природата, няма да може да съществуваме. Аз не бих измервал в пари, печалбата се измерва в постижение или в достижение. Успях да възобновя 9 рудника фалирали, които днес са едни от най-добрите в Европа. Тоест, ако говорим за печалба, това е възможността да съживиш нещо умряло, нещо, което го няма, и да го направиш най-доброто в Европа или в света. На върха никога не си сам. Особено в нашия бранш имаме много добро взаимодействие с другите колеги. Тоест, ние не сме сами, ние сме заедно. Заедно правим стратегии, заедно се борим с понякога лошо направените закони. Няма как да си сам на върха. Провал по принцип не допускам, тъй като се провалиш, много трудно можеш да се изправиш. Имало е случаи в моя живот, в които съм бил на ръба, но винаги съм се възползвал от възможността на експерти, не само в България, извън България, за да решим даден проблем. Мъжете искат до себе си да имат достойната жена, с която да се чувстват щастливи, да могат да разговарят с нея на различни теми, както обичаме да казваме 24 часа, 7 дни в седмицата. Мъжете си намират хоби. Моя живот ми е много бурно в тази посока и съм доволен. За мен най-важното е да постигнеш мечтите си. В науката. Аз съм професор в Минно-геоложкия университет. Занимавам се с минно дело като цяло. Обществено ангажиран съм много и като председател на Минната камера, и като заместник-председател на КРИБ. И разбира се, най-голямото щастие за един човек е да е здрав. Близките около него да са здрави. Аз лично се чувствам много щастлив човек.